на път да превърти. Гледаме Ва-банк на Нова телевизия. Водещата Лина явно отдавна чака зрител да й се обади. Хайде. Не само ги очаквам, а ги очаквам на колене. Прав сте, Рачков, наистина не е лека задачата. Не само ги очаквам, а ги очаквам на колене. Тази вечер Лина само на ръце още не е тръгнала. Има време. Първо малко ще потанцува. Специално за нас, Лина от Ва-банк на Нова телевизия. А къде са сега нашите адреналинки да видят този танц? големият въпрос сега е, ще се справи ли Лина, ако сменят ритъма? И по-бързо може. Може ли по-бързо? Може ли по-бързо? Не може! Няма танц, който да се опре на Лина. Но може ли да пее? Имаше една песен. Лина е абсолютно права. Истинска трагедия в Шекспировия смисъл. Трагедията едва започва, Мария. Едва започва. Здравей, 13-ка. Как си, мила? 13-ка. Еми какво? Аз, но пия добре. Добре си, много си добре. Четворчице, къде си, бе, душичка, бе? Какво става с теб? Нищо. Ходих до 4-ти километър, ми казаха без теб да не се връщам. Те са като едни такива изоставени мацки, които седят и чакат някой да ги забележи. Рачков, няма ли кой наистина да се притече на помощ на Лина? Изглежда толкова самотна. Самотна? Според мен, Мария, водещата никога не може да остане сама, за да е самотна. Мария, чукай на дърво. Разбираш ли, на нас да ни се случи. Аз съм спокойна, нали имам вас. Какво? Имаш мен, имаш теб. Да не би да